Hello Freaks, аз съм Естел, това е моят първи влог, доста време събирах смелост да го направя, но хора като Ина и Мирела Диско ме вдъхновиха, от доста време ги следа и съм им фенка, браво мишата, страхотни сте, супер забавни сте, оригинални, въобще само така продължайте напред. Правя този клип, за да ви запозная с мен и с каква е целта ми на моите клипове, и те ще бъдат само единствено това да ви забавлявам и да ви показвам how thick am I. Do you hear something freaky? Hello. Hello. Както и да е. Може да ми задавате всякакви въпросите отдолу в коментарите или да ми пишете на имейл budito@adv.bg и от тук нататък аз и този малкият тулуп ще мудрим какъв да бъде следващия клип, с който мисля доста да ви разсмея, така че очаквайте ме много скоро и благодаря за хората, които ще ме подкрепят. И това е, до скоро, чао!